Янмар, тракторче 4x4. Предна лява гума, тук изтърва масло, почна сълзи и трябва да разглобим да видим какво има. Сега първо сваляме джантата, нали? Това е лесната работа. Тук имаме 4 болта, които се развиват и тази част се вдига нагоре. Можем в принцип да развием на щангите, но на този етап не е нужно. Сега тук има симвирина, която реално е здрава, тук нямаме теч. Теча ни е, като развихме тези болтове, 4-те, самата главина слезе леко надолу. Тук имаме една гарнитура, която е за уплътнение, просто да не влиза мизерия. Реално погледнато е изтървала ето тази симвирина. Това е симвирина тук, не знам дали се вижда. Да, тази симвирина е изтървала, малко мизерия има. Сега ще развием като цяло всичко, за да свалим тази част. Още не сме разглабали, така че би трябвало тук да развием всички тези болтове, да извадим тази лицевата част и да видим как точно е хванат нататък. Ще разгубим и ще покажем, но реално симвирината трябва да се смени, защото е изтървала. Сега не се наложи да го сваляме цялото, развихме всичките болтове и леко отлепихме горния край. По този начин, ето и къде са зъбите, които контактуват тук, този лагер се намира под тези зъби. Когато леко дръпнахме тази част насам, зъбите мръднаха и пуснаха лагера и реално всичкото се откачи. Няма да го разлепяме изцяло, после само ще го пъхнем нагоре и ще стегнем наново, тук да не разхерметизираме излишно. Така, ето е симвирината, която е изтървала. Сега ще я извадим, имаме инструменти. Вадим симвирината, почистваме хубаво, набиваме наново, сменяме маслото, понеже е голяма боза и сглавяме всичко наобратно.